Динали – новият фунгицид на Синджента, специално разработен, за да осигури дълготраен контрол на Туидиума в лозята. Динали е ефективен. При подробните тестове, проведени в Европа и Африка, Динали демонстрира своята постоянна ефикасност, като предпазва от Туидиум повече от 95% от реколтата от грозде. Сигурната защита на растенията, осигурена от Динали, е вследствие на биологичните му и биокинетични свойства, които водят до постоянно високи резултати. Системно проникване, действие с газова фаза, устойчивост на отмиване от дъжд, превантивно и лечебно действие. Когато прилагате Динали, препаратът прониква в тъканта и се разпределя равномерно, за да предпазва растението отвътре и отвън. Така се предотвратява покълването и прорастването на спорите на патогена. Освен срещу брашнестата мана, Динали действа и срещу болести като черно гниене и червен бренер. Динали е надежден. Цифлофенамидът и дифеноконазолът са уникално действаща комбинация, осигуряваща пълен контрол срещу появата на резистентност. Формулацията на Динали е произведена от лесно разтворими вещества, получени вследствие на захарна ферментация. Продуктът е биоразградим и безопасен за употреба, което го изключва от класификация. Динали е пластичен. Динали може да се използва при винени и десертни лозя от фаза цъфтеж до фаза прошарване на гроздето през интервал от 10 до 14 дни. Друго важно предимство е, че Динали може да бъде включен в схемите за интегрирана борба. Активните субстанции на продукта са регистрирани в най-големите страни-вносителки на вино, като Съединените щати и Европейския съюз. Липсата на остатъчни количества във виното улеснява износа и продажбата на крайния продукт. Динали – ефективност, надежност, пластичност.